Мал стана, чакай да върна да си я взема. Нищо няма да се види. Чакай малко, чакай аз да натискам ли край? Ама твоята глава напълна. За да държа и тебе и това, за да държа шапката. Сега вече си цял. Добре, стига толкова да се видя, което се видя. Сложи се сега на главата така. Да се сложи на главата, да не става за нищо.